Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Днес ще ви покажа 3 DIY-чета. Да, 3 DIY-чета, свързани с дрехи, тъй като много от вас обичат моите видеа с преобразяването на стари дрехи в нещо ново. Затова реших да го вкарам това видео в DIY април, както го кръстихме миналия път този месец. За тези, които не знаят, цял април снимам само DIY видеа и това е втори епизод от тази поредица. Ако не сте гледали първия, може да го изгледате някъде тук в някои от ъглите ще ви се появи. Днес, както ви казах, ще имаме 3 DIY-чета, много лесни, много бързи, свързани с старите ми дрехи. Всеки от нас има някакви дрехи, които не използва доста време и затова защо да не ги преобразим в нещо, което ще използваме. Можете да си поръчате от моя мърч, като ще ви оставя линк долу в описанието. Също така можете да последвате Instagram страницата на мърча, за да не изпускате най-големите новини, новите колекции и промоции, които ще се състоят в сайта ни. Също така можете да последвате и моят Instagram и след като промотирах всичките си Instagram страници, можем да започнем с видеото. Първият DIY, с който ще започнем, е всъщност нещо, което съм правила преди доста време и не спирам да правя от тогава. Този DIY го направих на 4 или 5 тенски и просто обожавам как ми седи това нещо. Затова реших да го направя и на една блуза, която си взех от втората употреба. Тя единството, което не ми харесваше в цялата блуза, беше, че някаква така странна дължина и беше вталена. Аз като цяло не обичам такива блузи, които са вталени и трябва да ги загащя и така нататък. Предпочитам леко да са по-кропт. Затова реших да я отрежа и да я направя по този начин. А реално какво ще ви трябва? Само ластик, лепило текстилно и ножица, като цяло нищо друго. Изрязвате тениската или блузата или каквото там режете до дължината, която ви трябва, след което обръщате така плътта, за да имам като джобче за самия ластик и след това, като изсъхне лепилото, вкарвате ластика. Абсолютно нищо трудно, само че когато свържа двата края, по принцип преди ги залепях, сега реших да ги зашия за всеки случай и да проверя. По принцип се държи и по двата начина, така че за тези, които не ги страх от игли и могат да ги употребяват, по-добре пробвайте с игла и конец, защото е по-стабилно като цяло. Обожавам този DIY, просто защото превръща дрехата в нещо по-готино, едновременно винтидж, обаче едновременно и нещо, което в момента е актуално, защото кроп топ мисля, че е актуално вече е около няколко години и това не мисля, че ще изпадне от мода скоро, така че следващия DIY е нещо, което видях в Pinterest, но реших да направя по свой начин, а именно момичета, които носят такива тениски или блузи бели, на които пише Dior в различни цветове. Но, тъй като аз имам доста остатъци от платове, които съм използвала, шила и така нататък, имам доста малки парченца, реших да изрежа от тези парченца буквите Dior и да ги залепя. По принцип блузата изглежда доста ярко, особено на снимки, много ми харесва как седи, но в живота може би ще е по-добре, ако крайчетата са по-раздрани, такива да не са равни, за да може да изглежда по-небрежно. Пробайте го, защото с платовете, които аз използвах, не мога да разнища крайчето, така че имайте го на предвид преди да режете буквите, примерно. Вижте дали може леко да разнищите края, за да изглежда по-хубаво, както примерно е на дън дънките, нали, знаете на дънките как са раздръскани такива крайчетата, когато са скъсани. По същия начин трябва да изглежда според мен и тази блуза, за да изглежда малко по-небрежна, защото в случая при мен се получи доста равна и някакси не е същия ефект, който желая. Но пък, за сметка на това, на снимки изглежда уникално и скоро ще кача с нея снимка в инстаграмът ми, така че можете да го последвате. Отново използвах текстилно лепило и взех една стара блуза, която имам от H&M, която между другото е от детския дел на H&M, където се продават там по 2, по 3, нещо такова. Си бях взела, мисля, че е 170 и си я използвам вече година, нещо такова.
DIY и последен за днес е просто любимият ми за цялото видео, а именно направих дънки. По-точно взех стари дънки и реших леко да направя малък акцент. Просто според мен минималният акцент на една вещ прави дрехата специална, така да кажем. Затова направих на задния джоб на едни черни дънки звездички, които са в различни цветове, и просто ги бродирах. Като цяло очаквах този DIY да ми отнеме малко по-малко от час и половина, защото явно да бродираш на джоб е много трудно, тъй като не можеш да хванеш от другата страна, трябва да си пъхаш ръката, да обръщаш джоба. Общо взето беше доста пипкава работа като цяло, но според мен се получи много хубаво. На мен лично адски много ми харесва и като цяло единството, което ми трябваше, беше конци за бродерия и игла за конците. Не съм ги разделяла. Някои хора, когато бродират, разделят конците, тъй като конците за бродерия са съставени от 6 малки кончета. Някои хора ги разделят на 3, за да стане малко по-фидно, но на мен лично в тази ситуация ми беше идеално да са 6, тъй като дънковия плат е доста плътен и той опъва доста добре конеца и прави нещата нормални, така да кажем. Защото ако беше по-тънко, ще трябваше да го повтарям няколко пъти. Затова използвах конци за бродерия. По принцип, такива конци можете да намерите във всички шивашки магазини. Ако, например, в момента не можете да намерите, но имате обикновен конец под ръка, можете да го направите на 6 или на 3, колкото ви харесва като дебелина. И да бродирате, просто това ще е малко по-пипкава работа като цяло. Но, защо пък не? Използваме материалите, които имаме вкъщи. Дънките са ми от Forever 21 и са ми подарък от мама и тати от видеото, в което те ми избираха дрехи за училище. Това видео е доста старо и мисля, че тази година между другото ще го повторим. Така че да, тези дънки отдавна не ги бях слагала и сега, когато разнообразих тяхния джоб, мисля, че ще ги нося доста по-често. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми, не забравяйте да последвате инстаграмът ми и също така можете да кликнете за моят мърч. Долу в описанието съм ви оставила линкче, за да разгледате моят сайт и ще се видим в следващия DIY. Чао!